Иска се наберем в къщата на най-големия музикант. Няма Зикта, няма Бухали, няма Петър Алчев. Гледай го. Шка фризер има така. Гледай го, какво прави. Това му е къщата така. Още една къща има. Прославенската звезда. Гледай каква голяма къща има. Гледай. Гледай. Човека. Голямо ще. Жега. Ти път кучиш колко не. Брусъл. Жега. Oh yeah, motherfucker bitch.